не знам къде да започна. Имам толкова много добра поезия. Само да отделя гадната на Георги, която съм си приготвила. Накарал я да пише поезия. Слушали заедно музика, чели книги, гледали филми и пиели. Размазал и дъвка в чершаците. Целувал я, засрамвал, размивал, джаз и бира и давал. Гръден кош и други части на тялото. След 68 години тя му извадила всичките зъби. Прегризала му бенките, контузила му здравия крак и умряла преди него. По-късно заживели щастливо. Той е нарисувал слънчевата система. Тази сутрин на дланта си. Раздвижил планетите, показал луната, след няколко кафета и цигари, след недоспиване и джоб пълен с шоколад, показал казан с лютеница и горящ автобус. А тя сънувала повече отколкото искала, изтривала се паметта прилежно, харесала 48-те закона на властта, скривала се под листата и внимавала. Те не се познавали. Сега е момента да хвърлите бутилка по Ана. Жена ми има хубави очи. Тяло, косата ѝ е отделен организъм. Гали ме, прегръща, женени сме от 63 години, а вечер в празното легло ясно помня само ковчега ѝ. Той живее сам, тя не съществува. Тая нощ вечеряхме с мухъл. Тая нощ се ожени за мене. Танцували ли сме, не помня. Не разбирам от танцуване. Може би сме пили, аз съм пила със сигурност. Той е пръстен на врата ми, не му е мястото там. Събуждай краката си, закуската е сервирана. Голият задник, хвак се влачи на някъде. Усмивката ти изпрах, мокра е, днес карай без нея. Оставила съм си устните пред огледалото, целуни ги преди да излезеш. Аз ще ти приготвя вечеря, ти само се върни вкъщи. И не бързай, пак ще си забравиш мислите ключове, а вкъщи нямаш резервни. Той не се прибра, висна си на обувката. Обърнах едно от на Георги гадните, тъй че ще го пропусна на него. Това е във втория тур. Вижте, аз да си кажа, аз няма да му ги чета сега. Не ръбва на регламента. Не ръбва на регламента. Слепеца пак си хапва ягоди, помирисва ги, усмуква, издъвква бавно. Вади внимателно от устата си едра постилка. Знае, че яде си ни сливи. Като малък ги мислял за ягоди. Така му казали, така разбрал. Жена му го обича. Старческите му ръце пуска сочни сини ягоди. Смее се, нарича го старче, гледа го, а очите и ягодов цвят. Ти си ми сърдит, аз съм ти сърдита, гръб сме си обърнали и се усмихваме един на друг с задници. Имам 90 000 излишни стъпки. Целия си живот. Никой от тях не насочих към теб. Да се превърне в море, да се бере дланите ти, да е люка за световете ни, преливат емоциите в ярост, стягат се в камъни. Аз и ти, хвърляме се един към друг, през себе си, боговете се смеят, бабите плачат, заричат ни, аз да съм пясъкът в гащите, а ти да си головина. Плюя ти в очите, но не за да замазвам очните ти ябълки, а за да им излъскам стъклата, за да видиш уния други измерения, в които те обичам. Отивам си с последните минути до напускане, общо всичко 3 години. Гилотини и бесилки, няколко кибритени изгаряния, безброй удавяния в чашите, досадно се целувахме по краищата. Преди да си направя равносметка, което всъщност е излишно, преплитам си краката на излизане, на прага падам и угасвам. Днес целунах прага на дома ти, после се прибрах, търкунах си главата по стълбите и се отрекох от себе си. И тебе, 3 пъти. До доказване на противното, не те обичам. Не е вечно, изчезва обичането му, гърдите заприличват на задник, падам си по задници, но това е прекалено. Докато си вършиш рутинностите, напитвам слепочията, стискам зъби, играя еротика, чудя се кое да захапя, гърдите или задника, с
Все тая, безразличието е гадна работа, каквито и да са ролите на обичане. Имаш още 4 минути. Прочети някой отново, ако нямаш друг. Ще си взема само телефона за 30 секунди и оттам си. Може да е наказателни точки за четене от телефона. Въпросите търсят отговори, а отговорите рисуват драсканици, докато аз дарявам органи с прозрачен пердета отгоре ми. Изтръпвам изпразнена, простирам гордо краковете на простора. Позорни са, разчиствам с ръцете си тръпката. Отгръщам те, порно е, правилно и с привилегии. Как да е просто, кръстили се дъщеря си Ралица. Аз нямам снимки през зимата, а така я обичам, до коледни дръвчета и душени. Обичам Коледа тъпо по-детски, тая година ми е мъртво. Умря Коледата преди да дойде. Няма да е травма и няма да е Коледа, няма да пия мляко с канела и няма да готвя празнична вечеря. Порасна ми газът за Коледа. Вече знам Георги, какво ще говори в третия рън. Глътнала няколко звезди. Да, на втория няма. А, да, извинявай. Глътнала няколко звезди, после огледала небето, решила никой няма да забележи. Обвинили я в приватизиране, видели я да гребе от очите му, докато той спял. Тя си измислила сънища, давала грешни показания, обърквала ги всичките, пишела истории. Те се побъркали. Дали им медали за храброст, приготвили гилотина, обезглавили я, поднесли главите си в краката й, тя крещяла и през цялото време била другаде. Имаш време за още един задник. Избра най-достойно сред всички задници. Просто един ден, безкраен, ще се зарадвам и аз след някога, даже ще запея травна песен, хубава съм, зле поддържан травестит. Цял ден иска да се усмихвам, ходя озъбена, искам освен куче и котка, да ме разкъсат, да ме духне вятъра под някой камион. Прибирам се вкъщи белязана, пролета няма да цъфна, ще замириша на мърша. Благодаря на Ралица, а сега да видим отговора на Георги Гаврилов. Аплодисмент! Здравейте! Преди малко Ралица явно си събрала най-добрите неща и сред тях са моите най-лоши. Можеш да прочете от тях. Ще говорим до другия рунд. Проговаряне. Първата ми дума е мама. Почвам живота подобаващо. Изговарям нещо, което никога няма да бъда. Триединство. Да живееш за пръв, последен и единствен път. Огледала с желание за личен живот. Ефтина стая. Да гледаш безкрайно напред или в прашинките, които се връщат от паша в пет следове. Да мислиш и по нищо да не си личи. Някой тропа на вратата, някой звъни на вратата, някой се натиска на вратата. Крещя хванала глава в ръце. Викът дразно, трябва да е тихо, да е свято, Бог да е чуждо дете. Кръв по улия на нивката, смъртта ни проучва отдавна. Харесва и видяното. По време на разходката бележим мястото за хвърляне на аления пъп. За обричане, за съдба, от която ще остане съд, за оставане, за настояване в мига, чийто пейзаж изглежда като оптическа измама. По изгрев и позаник, поразобява, сякаш се отказва от светлината в името на капитан. Винаги е път, спокойно спрял, достигнал се, а ти, тънал в съзрецание на пурпурните песечинки, как да проходиш отново, как да проговориш наново, когато на предишния си прощапулник, си прегърнал човека. Лежа на светлина като котка, която обича стопанина си, макар и от снисхождение. Поне няма да покаже друго, която разбира света по-добре от него, защото има толкова свободно време и която винаги усеща и ляга точно върху болното място.
На 43 с половин напор зъби и една трета живот стои на петия етаж в изоставен строеж на пресечката на американска мечта и соцреалност. Смята, че му пасва. Бездомен в безстопанствена сграда. 38 градуса, момичетата се пръскат с вода от фонтаните, миражът на асфалта удължава още повече краката им. Бардон е седнал в откритата си спалня, съпровожда с поглед изваяните пръсци, по-светли от слънце, от ванилия, от сняг, по-апетитни, по-горещи. 39 градуса в два следобеда, т.е. шапка. Всички като него постоянно носят шапки. Плетени, вълнени шапки или гугли с връзка. И в най-жестоката жега. Те знаят, че сезоните са просто разновидности на зимата. Когато трябваше да пускат корени, сърцата ми пускаха филизи. Все нещо в мен започва да гние, затоплено като любов. Все нещо започва да се прибира по- и по-късно. Пренебрегваме. Топлината му не е за мен. Вечер работи до късно. Не мога да спя, чувам как се върти в кръг, как мисли за друг, мечтая за срещата им. Ухая на чуждо, на чужд парфюм, на съвсем, съвсем чужд смисъл. Водна музика. Дъното на езерото не е езеро. Погребима е на дъното на сърцето, като риба за примамка на червея, който го прояжда. Погребима на дъното на сърцето си, като подводно езеро, като подземна скала, като подсъзнателна связ. Моля те, не мачкай дантелената кърпичка с градините на погледа. Не се насъжавай, когато на дълбоки стерни, познаеш, че не заради Хендел, или слънцето, или султа, люспите на водата винаги са блестели. Моля те да ме обичаш във всички други животи, а в този да си представям тях, да ги съхранявам и купнея в себе си. Животът, в който не ме обичаш, да е времето, където животите, в които обичаш само мен, живеят, живеят, живеят и където умират. Снегът пада, сякаш някой изписва украсените букви на любовно писмо. Сякаш някой обожава бароковите им извивки, мазохистично уширените къмшичета и бесила, под чиято свята вцепененост купнеем магонията ни да бъде така всеобхватна, че сетивата да я объркат с изкуство. Снегът пада, сякаш някой пише безкрайно дълго, вглъбен в предчувствие за слово, което бърза да изпревари, да ни прочете предварително последната страница, където пише и цената на обходените пътища на любовта, които стъпките ни затвърждават в лед. Не виждам края на светлината, подръвнената гора в образа на всяко дърво, безразборно в съединения си вид. Изгубен помня пътя, помня заземените места, анонимните чукари, но не съм ли изгубен, щом зная стъпка по стъпка пътеките, а необяснимо продължава да бъде какво ме е водило. Познавам пътищата, а водача не съм виждал. Отключено е. Портите на храма толкова огромни, че винаги влизаме през ключалката. Always on my mind. Всяка цигара ме доближава до теб. С празното между най-меките устни и най-острите зъби разгарям пламъка. Скъсявам остатъка, тегля към себе си светлината в края на задръстения тунел. Чувам съскането, тлеенето, отче наш на купнежа. И защото това е в мен, с всяка цигара се доближавам да те бъда за кратко. Гръпам за последно, гърдите ме стягат. С стъпката на Елвис гася фаса, сякаш е хлебарка, която може да понесе цялата любов на света. No. Как съм думата? 3 минути. Бог е мъртъв, но човек е мъртъв не по-малко. От двете оцелява едно тяло, което живее по спомените за младост и се бори по спомените за гибел. И шепне механично своето обичам те, обичам те, обичам те, обичам те. Любовта не биваше да продължава след смъртта ни. Писането е дълбаене в камъка на видимото за някакъв смисъл. Понякога просто натрушаваш красивия кристал на празно. Друг път е трудно да не натрушиш изкритото вътре. Намериш и кост, казваш, ето, това е било живо някога, преди да ни има.
Ръката слабее и си отива, като стар познат, който поема на дълъг път. Някой с когото и без много приказки си изживява една банална приказка. Тъгата си отива и ми оставя тъга, подарък на сбогуване. Нейният плод в мен. Една малка тъга, която не е като голямата и не прилича само на нея. Понякога, докато дреме на припек, си мисля, галейки унесено ръката си. Удрава ми е кожата, както есента удира в кожата на лятото и я захвърля, сякаш е станало по-топло. Ден след ден се раждам от себе си, от по-младия по-стар, обърнато рождение, подобно на всички различни от моето. Обърнат живот, право умиране. Люшки се стената на църквата със светлината по погледа. От думите остава тишина, както от света остава светът. Не беше нужно да говорим, не беше нужно да живеем. Само нечий каприз, който никой не е задоволил. Различни само по това, което сме, малко като живота спрямо времето без него. Един открехнат прозорец в хладното лятно утро ме събира с усещането, че вече ме е нямало, но съм преодолял това, като всяка друга любов, в която губиш себе си. Една гледка, симетрична на теб, ми напомня колко милост предизвиква новорожденото, преди отново да се научи да обича. Така. Сега най-важните участници в двубоя, това сте вие. Ограждате името на автора, който ви е направил по-добро впечатление и пускате в празните кашони листчетата. Добре, продължавам с този кръг. Сега трябва да чета лоши неща на Ралица. Лошото е, че тя вече ги почете. И в принцип, ако бяхме навън, може би я щяхме да, които от вас пушат, да запалим това на цигара, но не сме. И аз ще допълня с някое друго, но все пак искам да си ги припомним. Ето как звучи това. Плюя ти в очите, но не за да замазвам очните ти ябълки, а за да им излъскам стъклата, за да видиш уния други измерения, в които те обичам. Това ми е любимото. Ти си ми сърдит, аз съм ти сърдита. Обърнали сме си гръб и се усмихваме един на друг, със задници. Как е възможно? Може, може. Няма ти срама тия млади хора. Ми, то не е за задника, просто... Може, може ли да ми продадеш книжката? Аз сега само ще направя един контраст, който си намерих. За усмивки, говорим. Да. Ето, усмихни се. Сега аз не съм намерил в задника усмивка. Посредата на усмивката тежестта е необходима за арката й. Везна е, но все се питам кое е издигнатото от бремето, или пък златните блюда определят отговора. Усмихни се въпреки бръчиците, които ще подчертават незнанието ни. Да се въздигнем, да паднем, да понесем на едно преди целувката. Виж тялото в ръцете на Мария и то усмивка. Това просто исках да... Значи, ако ви е харесало мое, ако не ви е харесало е на Георги. Не, мое, но можем да... Аз се замислих просто за пръчиците около усмивката на задника. И за тежестта необходима за арката е. И също се замислих и за намръщен задник, както изглежда. Така да е. Това е част от ръкописа на Ралица, който... Все още се подготвя. Да, аз ще трябва да продължа да чета от телефон. Защото текстовете не са... Няма ги в книжен формат, което... Нали, това, аз изобщо не го слагам в лоша категория, но пък аз не съм ги изкарал на хартия, защото не исках да хаби хартията. Нали, да загинат нещастни дървета. Да, сега. Загубена пустиня се оказа, животът твърде дълъг, под кова не намерих крила, им трябват на конете ми. Излюбих няколко очи, не ми останаха крака и кожа. И така написано. За да разберете, че са подчертани апата, те са оголемени.
все пак, за да пресъздам типографията, която е ползвана и така нататък. То някакси толкова грозно изглежда, че ти се изгубваш и в смисъла, и отчита ти се. И отчита ти се просто. После следващите стихотворения, сега ще скролна съвсем случайно, да видим пък, може да изкара късмета радиуса, да попадна на някоя... Нека познае, нямам късмет. Ами, сега ще разберем. Аз до тук не съм стигал. Така, ти имаш устни в друга държава. Това чете ли го? Беше ли сред добрите? Не. Вярата ти е далеч от представите. Целуваш повърхностно и се плашиш от себе си. Мислиш сега и за целувките. Целуваш повърхностно и се плашиш от себе си. Ръцете са истински, прибрани в джобове, спокойни затворници. Очите са будени, се правят, че спят, а всъщност се крият под фирмите рокли на летни момичета, толкова, докато не срещнеш поглед желязо, който да стопли краката ти под слънцето, което ще спре да заразва, но аз до тогава не мога да чакам. Нека да се обогатим с текстите. Бих прочел и още едно. Да, ето това. Не ме обича, обичаме, не ме обича, обичаме, не ме обича, обичам. Обичам. Точка по въпрос. Колко минути имам? 4. Много бавно минава времето, като ще беше Ралица. Може би не можеш да намериш това стихотворение, повече знам. Оправяй се. Ами, сега ще видим. Пак, случайно. Хубаво е да си наред. Наред? И следващо ще прочета. Хубаво е да се пише за него. От соляри кичури, наследство от развладетел, на уния едри камъни, които виждаме по разрушените дворци, стените на сърцето му сигурно с наблюдателници. Морето се разлива от клепачите му, усмихва се през долата на уредията, можем да направим бележка под линия. Златната карета на царя, заровена в лозето на дядо му, между зъбието му вещае добри години, той вярва, вселената е намесена, няма нищо случайно, всичко сами си извикваме, поръчките идват навременно, той е само пратеник, приливи отливи синя кръв, морето че е по вените му до безсмъртие. Аз само да ти кажа, че не е задължително да... Да ги изпълвам? Да, твоя воля. Добре, мисля, че така, за етикета ще оставя няколко минутки. Ралица, ако иска, може да заповяда. Преди да седне тук Ралица и да отвърне на удара, искам да ви обърна внимание на резултата, който е 21 на 13 за черния поет. И има един недействителен бюлетин. Човека, който го е пуснал, е писал, не мога да избера. Не мога да разбера или не мога да... Да избера. Ралица, заповядай. Сега аз се представя атака на Георги. Честно казвам, очаквах да е много по-сериозна. Казвам се, че мина така леко. Истината, че аз страшно много харесвам неговите текстове. И ми беше изключително трудно измежду двете му книги, шегувам се, разбира се, двете му книги да намеря сладъчеща. И не успях да намеря. Не просто се затрудних в търсенето, аз в намирането се затрудних, не намерих. Така че, аз честно казвам, няма да ви тормози да чета лоша поезия или да чета хубава поезия по лош начин, само за да не ви хареса. Що разваляш поезия? Разваляш скандала. Не, скандал ще има. Скандал ще има. Залъгващо движение. Но няма да ви чета, няма наистина да ви чета хубавите текстове по кофти начин, с презумпцията да не ви харесат. Ще ви прочета най-хубавите неща, които ми харесаха. Най-хубавите неща, които прочето. Майка, надвисваш се над люлката ми, аз на твоя гроб. Прости ми, че ти дадох смисъл, без такъв да е възможен. Защо не си ми казала какви неща се раждат? Всичко, на което си охаяла, било е чернозем. Прости ми, че живея напразно, без да е възможно друго. Бях за кратко светлина. Достатъчно, за да те ослепи, но не и да те сгрее. Ядно стягане пред глътката, души ме болката, душа е аз. Това е на Георги Гаврилов, не си мислете, че море. Пляскайте по-вяло, все едно не ви харесва особено.
Барем да му се изтрия усмивката от лицето. Пролет, улица река Далека, моста под Феровска река, розите зелено-алени, любовите, небето, избояват, перят, екзоскелети и ципести криле, демонстрират себе си, прикривайки риторичното отсъствие на каквото и да било друго. Вие наистина ли няма? Да, няма ли да се искате истина? Шегувам се, разбира се. Ние сме объркани. Нищо, сега ще ми объркам и после вече настава екшъно. Две чаши и хоп. Събудих се, докато се... Само извинявайте секунда. Да, трябва да си го преговоря. Той добре беше човека, ама... Събудих се, докато се заменях един с друг, ядох от плата си като черви от отровна ябълка, за да посрещна още един от невъзможните дни. Налях си чаша вода и станах нов, макар и остарял. Налях си втора чаша вода и отворих прозореца да видя розите, да видя как правят стъпка напред към епилога на своята и моята собствена еволюция. Безчувствена, всеядна почва. Много се ще я усреща да се чува нещо. Вече ме лея за вашето пляскане. Няма. Начало. Чакал си покусително дълго 10 хиляди цикъла да съвпаднат и преди да започнат наново, някой да ти прошепне, има едно свободно място, идваш ли. Чакал си покусително дълго, чакането се е превърнало в рефлекс. Благодаря. Това е на Георги. Да. Най-хубавият текст на Георги е и най-краткият му. Петата посока на света е заглавието, а текстът е тук. По-бавно че докато се чете, Георги, да знаете. Цели 6 минути. Добре. Маратонът. Тичам най-добре, пиша бягайки. Най-добре бягам докато пиша. Тичам, защото нямам сили да стоя на едно място. Тичам, уловил се за синьото в края на всички тополи. Тичам с сянката на 15 и 73 годишен, без белези и струпей, без прах и пот и кръв. Така ме вижда светлината. Тичаме двама, за да си броим взаимно обиколките, рундовете, това боксиране с непобедимия въздух. Небеса, тървите, камъните, кожата нямат очи, за да си го позволят, небето трябва да е вътре в тях. Прогонване. Първата ми дума е мама. Започвам живота подобаващо, изговарям нещо, което никога няма да бъда, изричам ломото на битието. Тя мисля, че си чете този текст като хубав, а сега пак ще го прочета, защото наистина е много хубав. При единство да живее за пръв, последен и единствен път. Кой се прокашля точно сега? Шегувам се. Там. На Солевския. Да се отдадеш на съня, трябва поне малко да си приел смъртта. Купнежът за заспиване, граническо тнега за самоубийство. Тази нощ самовъз ще обичам. Това са хубавите неща, които избрах от двете книги на Георги. Останалите са много тъпи. Сега всъщност, понеже наистина ми остава и на мен доста време и се чуди какво да ви прочита. Няма да ви чета собствените си неща, защото вече ми изчетох за задниците всичко. Не. Моля? Да. За жалост, там има ли една от книгите на Георги, която ти попадне? Ще дам по-лошата. Те избери се една по-лоша, дай на посоки. В тази книжка имаше няколко много хубави, с които започваше. Аз съм ги изчела вече. Всичко ти се обръща след това обръщение. Мамо каза Кайл, мамо каза Авел, мамо каза Исус, мамо каза Юда Пилат. Мамо каза кученцето, което умира пред затворения зоомагазин. Рибата помисли мамо. Осъденият до живот Сизиф. Минотаврът Едип, Кронос, Дуковски. Гилотината, докато носи небето надолу, казаха мамо. Мамо каза унилата проститутка от Сливница. Касата, над който прерязва гърлото на последната крава. Опашката на гущера и изоставената насред на пуканата земя. Дъхът на гнила плът, отлепена от скелета, мамо. После едно по едно казахме. Смърт, душа, малодушие, мразия, какво да правя, правно съм самотно. Времето е чудесно, не дей, моля те, отивай си. Страх, вечеря, моите съболезнования, а искахме просто отново да кажем мамо. Армина, ти ли свърши времето за спахне тук?
И то така е, докато четеш на Георги поезията. Да, и така се случва. Ако аз мога да чета за задници, друго би било. Няма друг начин, няма друг път, обожавам те, няма друг начин да се подготвя за онова голямо с Богом, което някой ден ще ми кажеш. Моля те да ме обичаш във всички други животи, а в този да си представям тях, да ги съхранявам и купнея в себе си, животът, който не ме обичаш, да е времето, където животите, в които обичаш, само мен живеят, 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 живеят и където умират. Той го прочетох нарочно гадно. Шегувам се пак. Ама тя с тебото се забавлява. Както казвам, не е задължително да се чудиш какво да правиш в тези 10 минути. Ако имаш нещо да кажеш, кажи го. Ми гласувайте за мен, Георги има две книги, де се вика Врял, кипял, печелил, радвал се. Всичко, което е трябвало да му се случи, му се е случило. Е сега такова. Даже вчера си говорихме, че може да изпратите, може някак набързо да организирам DMS ралица и съобщения. После си говорихме, че нали може да има удари под кръста, подливане на вода и така нататък, но нали ще чакам резултата и ще преценя на момента. Шегувам се пак. Така, след този шеговит тур, ще ви помоля сериозно да гласувате обаче, като имате предвид, че трябва да дадете гласа си за човека, който се е справил по-добре с задачата си, а тя е да посочи слабите места на своя опонент. Освен това, не забравяйте да пуснете и празните лищата с дума или фраза, едновременно с гласовете си за втория тур. Защото сега ще изтеглим темата за импровизация. Не всички сме тренирали импровизация, и то е в рамките на 20 минути, така че предполагам далека, ако и няма да има проблем, макар че Ралица не беше, но пък минало ще ги няма и беше. На писане от Мартуи. Да, значи тя има достатъчно тренинг също. И все пак, ако има повече от 10 думи заедно в това, което сте пуснали, ще я махна тази дума. Попаднах само на един задник, но все пак имаш. Тъй като аз не обичам да поема отговорност, ще помоля, обикновено моля някоя дама да изтегне, но сега ще помоля Денис. В първи момент ми се видя като задник, но е катерене. А, за да видите, че няма манипулация, тегли друг лист, рима. Но това е само за доказателство, че не всички думи са една и съща. Така че думата за импровизация е катерене. Имате 20 минути да импровизирате. През това време ние продължаваме с третия тур, който е тура на секундантите. И честа да започне, ще има Антони Димов, секундант на Ралица. Понеже Ралица постъпи адски коректно с Георги, което не трябваше да го прави, сега ще се опитам да върна жеста. Чухте една тарамбука мъничка от нашия отбор. Ще върча и на техния една тарамбука, да ной бъде в помощ да се помагат. Звучи силно почти колко. Значи, ако има разлики, от дома и стените помагат. Та сега, заставайки тук да помагам на Ралица Красимирова срещу Георги и Гаврилов, не се чувствам затруднен, защото от една страна имаме автор, който в общи линии не държи да мине по целия утвърден литературен път, стъпвайки върху идеята да издаде книга, втора да вземе една, две, три, пет награди, да получи аплауз и пляскания и одобрения. Тък му е плоти. Тя пише текстове, опитва да забавлява, усмихва или размисля хората и при това пише текстове, които звучат чудесно при четене. Сега чухме тук, че задник не харесва. Е, кой мъж път не се заглежда по женски задници? Има една друга категория мъже, които се заглеждат и по мъжки задници. Но това си е тяхно право, ние това не се занимаваме. Така че има ли задник в една поезия, това е друга поезия. Това защото всъщност имаме нужда от такъв цинизъм в поезията. Четейки Георги Гаврилов, всъщност виждаме една поезия, която е по-скоро графично ориентирана към четене на ум, а не четене на глас. Затова и когато спрем да го слушаме, ни е трудно да се сетим за него. Ако перефразирам това, което каза Пламен Дойнов вчера, много съм писал за Петър Чухов, но нищо не помня. Аз мога да го обърна срещу Георги Гаврилов. Много съм чел Георги Гаврилов, но нищо не помня. Това е много трудност да го
говоря в момента за текстовете му, защото всичките се обърнати по една или друга форма към религиозно. Само ще много закъснява с това обръщане, защото от Ницше знаем, че Бог е мъртъв и от тогава насам всъщност сме в една по-християнска епоха, която не е до толкова обърната към Бога или поне изнамирането му в Исус Христос. От тази гледна точка да кръстиш първата си книга Пиета не е лошо, но пък когато и във втората си книга започнеш да се обръщаш към християнството, при това не за да го предизвикаш, не за да го осмислиш, а просто за да обиграеш някакви обръщания нататък или за да търсиш някакво морализаторство, аз не виждам смисъл да го правиш. И в крайна сметка имате един лесен избор между един автор, който се държи неканонично, предпочита да споделя текстовете си в социалните мрежи или пък в сайтове и блогове, и един автор, който е тръгнал по утвърдения път. Имате избор между класика, който се сърди като срещне думата задник, и един млад поет, който пък се радва да изпише задник. Вие изберете какво предпочитате да срещнете. Знаете, че в медиите, примерно, много цинизми не може да срещнете, пък поезията е пространство на свободата. И в нея и задниците, и бедниците имат място. Така че изборът е лесен, той е ред на мисли. Нещо друго за Георги, което трябва да отчетем. Това е един човек, който закъснява. Казахме, че закъснява в обръщането си към християнството с няколко сотни години. Той обаче закъснява и когато има представяне на книги. Така Владимир Шумен, като му организирахме представяне на книга, закъснява с колко минути според вас? 20. Нормално ли е за един автор, не знам. Сега в момента е да го санкционирате. Вчера се оговаряхме да ходим на контрол, закъсня. С колко? Цял ден не дойде. Може ли да има такъв автор и да се казва на много толкова да правят ги книги? Добре, да правят ги книги, тръгам до тук. От друга страна, Радица се залага на едно много интересно писане, което го виждаме много рядко решено от страна на жена. Да, има жени, които са цинични, които са еманципирани, но те не пишат така. При Радица имаме една изключително силна експресия на образите и те винаги ни остават в главата. Ето сега сигурен съм, че всички, като излезете тук, ще си мислите за задник. Още запомнят от Георг, това, че е казал, че триединството било един път веднъж и последен път, какво беше още. Не триединството между Бог Отец, Бог Син и Бог Дух. И това и най-простия селски път да хванете, ще ви го обясни. Георг обича това и такива неща. Замества Бога с времето или с човека и смята, че прави нещо ново. И нещо от цялата ни култура върви нататък. Вадим Бога и търсим останалата част от уравнението. Правим на 1000 пъти, Георги продължава да го прави. Няма нищо против това, което прави моята задача доста по-лесна. От друга страна, какво прави Радица? Създава ни образи, които наистина се запечатват в главата. Сигурен съм, че вие се срещате сега и за слепеца, който яде череши и си мисли, че са сливи, защото така съм му казал. Това е остава в главички. Без значение. Ето, вижте, дори ме коригирате мен, който съм чел и главата ми е достатъчно празна. Чудесно. Добре сте запомнили нещата на Радица, това ме радва. Не забравяйте за кого да гласувате след това. Сега, освен това, тя си позволява да се обръща и към едни приказни сюжети. По този пункт на мен много ми напомня на един друг поет, който за съжаление си отиде, Ралица Чернева, се именичка нейна, с книга Беги инфанти. Много ви препоръчвам да намерите тази книга. Тя излезе на времето с редактор Пламен Дойнов, така че наистина си стула се обърната към нея. Тук имам един ней текст. Имало едно време, но времето било лошо и те си останали вкъщи и така свършва. Казвам, че Ралица Чернева е един от чудесните поети, които имахме, да качели ОНГ и от този конкурс, до някъде по същия начин обикава приказното и Радица Кръстни Дугова. Само че го прави с още повече ирония, още повече агресия, може би и с повече цинизъм, което е нормално, защото това е част до някъде от писането на шуменските автори последните 10-20 години, поне добрите от тях, посетим за Красимир Вардиев, Тони Талалов. Няма си какво да спомена себе си тук, защото ще бъде съм класно. Да речем, че така се носеше славата на времето, че ако има цинизми в един текст и не могат да разпознаят автора, това значи и на шуменския. Не знам защо бяха решили. Сега до някъде Радица експлоатира това и мисля, че го прави чудесно. И нещо друго, днеска си мислихме за един текст, в който Георги не може да напише, понеже не е дума концепта на Пинтол. Чувствате сте пълнили двора на кирилицата. Всички ваши текстове бяха много обърнати към историческото, а нашия отбор съчини един друг текст, който си мисля, че си е на място. Контрол пеят, кучко, марш ковчега, а в плиска екото заглъхва, кучко, марш на двора. Толкова за кирилицата. Оттам нататък, ако се върнем към двамата поети, които сравняваме, пак трябва да се обърнем към това всъщност какво търси Георги изобщо в поезията, чрез поезията, в словото, около книгите. Да вадим само някои от цитатите, но спрял съм се произволно на всички страници, завършващи на 4. На 4 страници срещаме. Изговарям нещо, което никога няма да бъде. Окей, Георги, можеш, но така можеш да изговориш целия свят и какво постигаш. Има маса поети, които пишат и така, за каквото им падне. Пишат за масата, пишат за стола. Ти да не си маса, не си стол. Какъв е смисъл да го говориш това, че и да не го споделяш? Никакъв. Страница 14. Сам си казваш, освен кръстове, там няма нищо друго. Ей, Бога ми, ако искам кръстове, ще отида на църква. Няма да чета поезия. Поле не поет.
Оттам нататък, страница 24. Боледува клоунът, не може да разсмее никого, слабее, немощен, стопява се. Можете ли да познаете сега, чий образ е клоунът? Лирическият аз съвпада с образа на поета, а Георги не може да бъде клоун. Видяхте, че се шегува добре, но го прави много рядко и много рядко в поезията си. Което е загуба, защото в крайна сметка живеем на време, което поезията трябва да може да се позволи да бъде различна. Тя трябва да може и да натъжава и да разсмива. Докато една поезия взема в абстрактно, каквато е тази на Георги, тя усмивка трудно може да се буди. И да, задниците могат да се усмихнат. Това го усетите и предниците и всичко друго човешко. Това е смисълът до някъде, играта. 34-та страница в Пиета четем, къде е тялото, ще питат. Тялото на сенките, които съм изписал. Ами, ако има интерес, ще питат. Ако няма, ще ги забравя книгите и ще кажат майната. Така става с повечето книги всъщност. Стоят си някъде половиците, след това пък библиотекарите ги режат и си правят опаковки на други книги. И така словото си потъва и това няма никаква драма. Такова е живеенето. Смъртни сме, тлени сме. Словото ни е то, което и да твърдят други. На страница 44 в Пиета четем. Тичах през глава, като лош роман и надях по-добър, твърде много любов и твърде малко любов отглеждат грешно. Умереното, както винаги, бива посредствено. Има изключения, но не знам как и къде да ги включа. Ами като не знаеш, не ги включвай в книгите. Няма нужда от това. Би се получила добра книга, без постоянните обяснения да пишеш какво не си, какво не знаеш къде да направиш. На страница 75 четем, Боже, не искам да изричам името ти на празно. Цялата книга е пълна с обръщение към Боже. Ако положим нататък следващата му книга, Корабен дневник на книжната лодка, която виждате, че вече се опитва да избяга, така се отгочи от християнството, обаче не успява. Там... Нищо е първа, това е. Сега говорим на някакви древни неща. Окей, нашия още по-страши кръстец. Аз мисля, че той се отласка от християнството. Той върви към мен. А време, което е наистина, че има някаква свободна държава, светска, и задърнах някакви общини. Виждаме в първа гранденик на книжната лодка, как започва на четвърта страница с мъдростта, че пробита или не книжната лодка плава. И всички си мислим, че тя и потъва. И наистина книгата така и завършва в края. Че както и да плава книжната лодка, потъва. Изненада няма. Край началото така рамкира, че може само да се сетиш по бинго лъба книгата. Ако все пак решиш да се заводиш, не намираш следното. Да речем на страница 33. Всичко в мен е каша. Време е, време е, време. На трета степен. Но как да се преглътна? Ами не знам, Георги. Както решиш, както каза Томи Тлао за моята поезия миналата година, ти една ракия, виж се с приятели. На мен не действа добре. Първата му, а не първата му, както аз си мисля книга. Първата на древник на книжната лодка, Георги пише. Беше горещо, беше гнойно горещо, повдигаше ми се и ми се припадаше. Сега последно, припада ли се, повдига ли се и ти вървят заедно в клюк. Не дай Боже, ако ти има и още нещо, този текст става вече съвсем пък непоносимо. Изобщо такива неща няма много смисъл да се споделят през поезията, ако не търсиш някакъв ефект. Аз не разбирам какъв е ефектът в случая. На страница 47 виждам. Има време да се пие, има време да се пише. Прехвърляйки страданията от едното в другото. Аха, разбираме вече как се пише. Само че е хубаво, понякога си спестяваш писането. Същия се вече по тоните лалов. Да не занимавам хората с неща, които занимават мен, но пък не са интересни на публиката. Та така, добре да пиваме, а не да пишем по много. И като говорим по писане на много, обърна внимание, че и двете книги на Георги Гаврилов и първата му Корабен дневник на книжната лодка и втората му Пиета са се обем около 80-100 страници. Ето лично мен ме притеснява. Дали ще съм чел творчеството на Иван Вазов като проблем, обема на творчеството на Иван Вазов като проблем, имаше така на статията и много години. Още като мислех, че ставам академичен кадър, но слава Богу, дойде ми глас. Съответно, не искам да обидя хората, които са решили да се реализират там. Та, не знам доколко е нормално един млад автор да споделя с такъв ищах толкова много текстове си. Дал, че приемо пише в един от фрагментите си, че го упрекват защо публикува по толкова малко. И дали всъщност не публикува само най-добрите си текстове, то отвръща, че не, всъщност пише само най-добрите си текстове. Та, ето това бих препоръчал на Георги. Просто да пише по-малко. Айде, за издаването, като го вече, нека да издава, нека да споделя. В крайна сметка, живеем в християнска страна и може би голяма част от хората не са довасти да се радват на друг тип четива. Пък като не въведат вероучение в училище, нищо чудно и книгите на Георги Гаврилов влязат. Да му пожелаем. И другото, което
всъщност искам да учите, че всъщност обръщането към християнството, което прави Георги, всъщност не цели постигането на Бог, не цели изясняване на религиозното отношение между Бога и човека, не търси мястото на църквата, по-скоро обиграва абстрактните съдържания или абстрактните образи, които стоят налични в банката на културните символи. Не виждам много голям смисъл в една такава игра. За мен е по-добре, ако ще се обръщаш към това, да се обърнеш с нужната доза агресия, с нужната доза цинизъм, за да намериш своето място. Тоест, смисъл по-добре е да застанеш директно като творец с чух ръка и така да продължиш. Ако не сте разбрали, предпочитам ничианската позиция. Мисля, че Ралица е в няколко степени по-близо до нея. И за да положа, говоря пък вече защитавайки Ралица Красимирова, която опита да направи много характери. Само имаш още 2 минути. И ще ми стигна, да. Аз повече отделих за атака, но трябваше да го направя, след като Ралица въобще не е било такова. Е, сега надявам се разбрахте за какво си говорим. Кръстове, кръстове, и както беше писал, и нищо друго освен кръстове. Да знаете, че текстовете на Ралица не са отпечатани в книга. И това за мен е интересно, защото ето си имам пак идеята, че един автор може да споделя успешно текстовете си, да предизвиква реакция, без да мине през формата на книга. И това го намирам за по-успешното реализиране, защото да си припомня, че книгата всъщност не е единствената медия, която може да вмести текст. Всички ние споделяме текстове и изказвания в речевата си практика вън от четенето и писането. Всички ние споделяме текстове в социалните мрежи, всички ние чуваме или изпращаме текстове в медиите, всички ние слушаме текстове, когато сме в учебна ситуация, примерно. Това са различни формати, част от които Ралица експлоатира. И мисля, че там е по-голямото предизвикателство и това е истинското предизвикателство. И ако искате да дадете гласа си за един млад поет, който търси другите лица на поезията, другите лица на общуването и другите образи в литературата, освен образа на гръза, който разбрахме, че е често срещан, и който си струва, защото повярвайте, кой не се обръща след задника на красива жена, особено ако се тръгва, да може да подкрепите Ралица Красимирова. Ако харесвате кръстовете, ако се тръгваш. И още минута и половина ще използвам. Ако си харесвате кръстовете, гласувайте се за Георги Гаврилов, само че днеска не е религиозен празник, мисля. Така че не виждам защо трябва да го правите. Толкова от мен, благодаря ви. Не забравяйте да гласувате за Ралица Красимирова. Преди обаче да гласувате, всъщност вие няма да имате възможност този тур да гласувате за Ралица Красимирова, направо за Тони Димов. Но преди да направите това, е добре да изслушате Яна Лазарова, секундант на Георги Гаврилов. Заповядайте. Здравейте, отново от мен. Още когато разбрах, че ще бъда секундант на Георги и си казах, нападението е най-добрата защита, това ще направя и с Ралица и Антони. И през цялото време се чудех, абе защо толкова много хора тия говорят за задници, за предници и изобщо тази тема непрекъснато се върти. И после ги гледах едно известно количество време и си казах, ето защо им били тези задници и предници. Гледат си ги и си мислят, най-после и аз да изпъкна с нещо. Моята защита всъщност се основаваше именно на задниците в поезията на Ралица Красимирова и бях решила да си набележа няколко стихотворения, които да прочита нейни, в които това е наистина една основна тема, която си стои там и не помръдва. И си мислех, да, Ралица, те автори, които като си захванат да дъвчат едно нещо, дъвчат, пък било до един задник. И реших, в крайна сметка, що е толкова важна тази тема, що наистина това е слабото място на Ралица, да, ще го използвам, както си подобава. Затова реших да взема тази дума и да я сложа във всичките стихотворения на Ралица Красимирова на място на всички съществителни, които има там. Затова започвам с ръкописа, който тя сама ни е изпратила. Чета първо стихотворението в оригинал и после намесвам важната за нея тема. Плюя ти в очите, но не за да замазвам мощните ти ябълки, а за да им излъскам стъклата, за да видиш ония други измерения, в които те обичам. Или през погледа на Ралица, плюя ти в задника. Но не за да замазвам задника ти, а за да му излъскам задника. За да видиш ония други задници, в които те обичам. Продължаваме нататък. Отивам си с последните минути до напускане. Общо всичко 3 години, гилотини и бесилки. Няколко кибритени изгаряния, безброй удавяния в чашите. Досадно се целувахме по краищата, преди да си направя равносметка, което всъщност е излишно.
преплитам си краката на излизане, на прага падам и угасвам. Или иначе казвам. Отивам си с последните задници до напускане. Общо всичко три задника. Задници и задници. Няколко задника. Безброй задници в чашите. Досадно се целувахме по краищата. Или по задници. Преди да си направя задника. Което всъщност е излишно. Преплитам си задника на излизане. На задника падам и угасвам. И продължаваме нататък. Днес целувах прага на дома ти. После се прибрах. Търкувах си главата по стълбите и се отрекох от себе си. И тебе три пъти. До доказване на противното не те обичам. Днес целувах задника на задника ти. После се прибрах. Търкувах си задника по стълбите и се отрекох от задника си. И от задника ти три пъти. До доказване на противното не те обичам. Така тук стигаме до някакво стихотворение, в което задника си присъства, така че аз не знам дали има смисъл. Да учета, така че продължавам нататък по ръкописа. Забивам ногти в нозете си, разкъсвам се, раждам децата на всички предишни мъже от А до Я. Всичките недоносени проплакват. Гадините, за които е напразно говоренето, не сраждам децата им, утре погребвам и почвам на чисто. Продължаваме да заменим. Забивам задника в задника ти. Разкъсвам се. Раждам задника на всички предишни задници от А до Я. Всичките недоносени проплакват задниците, за които е напразно говоренето. Днес раждам задника им, утре погребвам. И почвам на чисто. Тук стигам до стихотворението, с което всъщност Раница Красимирова спечели награда точно на този конкурс преди няколко години, когато аз участвах за първи път. Да чуем стихотворението. Аз пикая в гардероба си, защото там е топло, много топло. Посрещане от страна на майка ти, която ми издъвква косата и си прави балони от нея. Остата й се деформират, зъбите й се ронят, краката й стават дълги, единия по-дълъг. Такъв път не съм виждала, веднага тръгвам, пазя си косъм в джоба. За всеки случай ще го забия в сърцето ти и то ще издиша бавно. Усмивката ми ще се разтвори като дупка, бързо ще се скриеш в нея като заек. Аз ще пикая на гроба ти, в собствения си гардероб, тук даже има и правописна грешка, където е останала само една твоя риза. На мен ми е изключително трудно да коментирам това стихотворение. Първо, защото освен материално-телесната долница в него не откривам абсолютно нищо друго. Но все пак ще си го прочетем със задни си, както си има реда. Та аз пикая задника ти. Защото там е толкова много топло посрещена от страна на задника ти, който ми издъвква задника и си прави задник от нея. Задника й се деформира, отново задника й се рони, задника й става дълъг, единия по-дълъг. Такъв път не съм виждала, веднага тръгвам, пазя си задник в джоба. Очевидно. За всеки случай ще го забия в задника ти и ще издиша бавно. Задника ми ще се разтвори като задник. Бързо ще се скриеш в него като задник. Аз ще прикая на задника ти в собствения ти задник, където е останал само един твой задник. Аз си искам задници! И продължаваме се пак нататък по ръкописа. Но вече няма да заменяме с задници, защото очевидно тази тема доста наболява при Раница Красимирова. Може да използваме и дори стихотворенията и звучат много-много по-добре, отколкото звучат действителност. Зачитаме стихотворение. Във влаковете от безсъние бреговете се докосват на изпращане. Усъмнах с отворени очи и изготвих себе си. Почистих си душата, напълних устните, забря главата ми. Преди да спра живота си, поръсих се с децата ни. И те засипаха очите ми с цветя, напразнени прилежно, китките докосват тънките ми клипки. Те пълзят от чайника, огледай се в реката и вълните. Ще ме върнат сънищата, пусни врата ми късно, не ме целувай, по релсите се влачи болката. С идването и с тръгването все съм същата. И ето тук открояваме следващата тема, освен задниците, нали, която доста трудно намерихме, но все пак я има. И това е болката и страданието, които се втлачат в творчеството на Раница Красимирова, които обаче ме навеждат на една мисъл, че да, всички поети страдат, но Рали бездарните на празно. И тъй като не смятам да прогубявам повече време с творчеството на Раница Красимирова, мисля малко да позащитя това на Георги Гаврилов. За което имаш 2 минути и половина. Добре, тогава в този случай ще прочита само 2-3 неща на Георги, за да покажа всъщност, че в своята защита на Раница Антоний не беше съвсем прав.
И всъщност е много по-важно да имаш и различни теми от задниците. Тъй, това се казва в природата на нещата. Недоумяваха защо се е обесил. Имал хубава плодовита жена, работа за която бил учил, нито пил, нито някога бил пушил. Всички го познавали като весел усмихнат човек. Просто не се е връзвал. Напротив, въжето винаги просто се връзва. Опус 7. Обикнах я и тя се превърна в любовта на моя живот. Моят живот винаги ми отмъква на жените. Е, кажете сега, кое е по-добро? На Ралица или на Георги? И мисля, в края, съвсем на края, тъй като Антони си носеше тук разни музикални инструменти, и аз в тона на творчеството на Ралица да ви направя един музикален поздрав. Само не със задник. Не, не, няма. И с този поздрав ви благодаря. Вие може да гласувате представяне. Да, мисля, че този поздрав беше достатъчен. Сега обаче първо ще видим резултатите от това гласуване. Търкво да дадем време на авторите да редактират това, което са написали, защото след малко трябва да ни прочитат. И когато видим на къде вървят нещата, дали се запазва тази тенденция, виждате, че има тенденция вече, че ни автор води все по-убедително. Дали това ще се запази след блъсъка на секундантите, предстои да видим. Случва се да се обърнат нещата и след това вече на спокойствие, когато или ще е необратимо това, което се случва, или пък ще има шанс да се промени тенденцията, ще чуем истина поредната погледа, че двамата пишат доста сериозно. Аз се учудвам, че катеренето им отнема толкова време. Да могат да се изкатерят до подходящо място. Да, така че имайте търпение още една минута, леко тишина, така, защото имаше много емоционален беше този тур. Чухме едно поздравление, така че една минута тишина. И какво виждаме? Тенденцията се задълбочава. Така че има ли възможност да се обърнат нещата? О, аз съм се объркал, съжалявам. Това беше провокация, а резултатът е обратно. Стигаме! Аз ще оправя резултата на последния тур, само другия си е така. И през това време ще чуем импровизациите. Първи ще чете Георги Гаврилов. Да си оправиш нещата и тогава да читаш. Еми няма темп, да гледаме как ще се промени на дъската и него да слушам. На работа на ще свършиш. Благодаря, Петър. Не ми е любимата дисциплина тази импровизация, но ето какво ти е катерене е темата. Изкачвам се нагоре по пътеката, и стъпките ми затварят челюстта на височините. Отгоре, Антони, на безбок, изступвам обувката си и камъчето паднало от нея става връх. Така, преди да чувам Ралица, искам само да кажа, че в момента резултатът е 50 на 50. Заповядай, Ралица. Да, това беше като една тиралице. Написала съм ви две. Катеря се в търсене на смисъла. Изблъсквам се с каквото се изпречи. Решавам всичките житейски квестове и все повече се доближавам до смъртта си. Първото. И второто. От малка все ме учеха да се катеря. Ало и ми напомняха, и то начесто, че противно на очакванията, за да се катериш по-успешно, трябва да имаш як задник. Благодаря. И сега е във ваша власт да решите. Това не е иллюзорната власт на изборите, в които периодично минаваме, а това е най-истинска власт да решите кой ще спечели. Направете го сега. И така виждате резултатите от четвъртия тур. Виждате и общия резултат. И с 74 на 60 гласа печери. Кой? Не знаем. И аз не знам. Дайте предположение. А, не. Е, това е първият двубой, на който никой не изказва предположение. Абе, смеят ли?
Тук се чува глас автора на Пиета, доста измъкващ се отговор. Но е факт, че Георги Гаврилов печели с 76-76 гласа. Да му пожелаем честито да издаде още 7-8 книги в следващите 2-3 години. А на Раница да пожелаем също да издаде книга, възможно най-скоро, защото тя е достоен противник, но Георги е просто явно ви става много симпатичен. И в последното си стихотворение той написа без Бог. Слуша се в своя критик. Както виждате, има полза от цялата работа, който се слуша от критиката, печели. А и да не се случва, може би пак печели. Зависи от момента. И аз да цитирам нещо от преди 1989 година. А поетът на критика много ти обичам, вика. И така да аплодираме Георги Гаврилов и Яна Лазарова. И Ралица Красимирова и Антони Димов. Съответно аплодисменти за всички вас, защото вие направихте този двубой, това ще гласува. Това беше краят на двубоя.